62 участници се включиха в 7-то издание на тази годишния плувен маратон в Несебър. Стартът тази година бе от северното пристанище в Стария град, а финалът на плажа зад Морска гара. Състезателите трябваше да преодолеят 2,5-километровото разстояние, което за някои беше като тренировка, а за други истинско изпитание. Как ви се стори маратона? За първи път ли участвате? Не участвам за първи път. Маратона беше като тренировка. Победител при мъжете в маратона стана Венцислав Айдарски с време 25 минути и 9 секунди. Беше добре, леко. Нямаше вълнение, което е нормално. В смисъл, добре е за плуването, след като условията бяха перфектни. Имаше ли фейрплей? Да, фейрплей имаше между нас. Ние всички се познаваме, така че няма излишни бутани и такива работи. При жените най-бърза бе Нина Рангелова, която спря хронометъра на 26 минути и 7 секунди. Най-малкият състезател бе на 7 години, Ангел Ангелов, а най-опитният бе Костадин Костов на 56 години. На всички вас едно благодаря, че участвате в този маратон. Виждам, че и тази година има и нови участници, има и такива, които участват редовно. Нека на днешния хубав празник, християнски празник и празник на град Несебър, Дева Мария, Светата Майка, да ви закриля във всички начинания, вас, вашите семейства. Лично кметът Николай Димитров и заместник кметовете Иван Гургов и Лазар Япаджиев наградиха отличените на сцената на амфитеатъра. Всички участници на финала на официалната част от плувния маратон си направиха снимка за спомен.